Интересно ли от това стая, дали ще се реши? Ти не я оставя да не глътне много вода, да се отдави горкото. Айде, дръжте. Момче се смее явно на гълта вода. Е, по принцип не, ама не я знам дали ще излезе. Значи е усмихнат. Знам да виждам я, ама не знам дали ще излезе. Дръж! Майки да пубиш!